няма как да изпълним изискването, което организаторите са ни поставили, биха желали да използват терена индивидуално, без наличието на други наематели или ползватели, извършващи търговска дейност. Последният договор с наемателя на пчелина е подновен на 20.07.2017 година за 5 годишен период. Явил се на търг, договор му е актуален и в този случай няма как общинска администрация да забрани на ползвателя да извършва дейността, за която той се явил и спечелил търг. Разбира се, той ще трябва да спазва условията, които са му заложени в договора. Искрено се надяваме през тази година да не се стига до неприятни ситуации и събитието да се проведе. Изключително ни е неприятно общинска администрация да бъде въвличана в такива бузи и помии. Общинска администрация не може да забрани на израден целогодишен наемател да не упражнява своята дейност, защото нямаме нормативно основание. Община Разград няма отношение към това кой каква бира ще продава. И ние искрено се надяваме организаторите на мероприятието и търговеца да се разберат помежду си. Община Разград ще съдейства по всякакъв начин.